Николай Златанов е избран за представител на Общинския съвет в Казанлък в състава на Областния съвет за развитие на област Стара Загора, а негов заместник е Мариета Пепелешкова от групата на местната коалиция Алтернатива на гражданите. Това стана ясно по време на извънредна сесия, като предложението беше прието с 20 гласа за. Няма областен съвет за развитие в Република България, който вече да не е сформиран. Той се сформира с заповед на областния управител, въз основа на закона, и основната роля на областния съвет за развитие е да избере представителите в регионалния. Регионалния съвет 4 години ще разглежда всички проекти за регион Югоизточен, в който сме Стара Загора, Бургас, Ямбол, Сливен и така нататък. От тук идва важността на този избор. Припомняме, че по време на последната редовна сесия на 25 януари в Общинския съвет в Казанлък беше разгледан доклад за определяне на представител в състава на Областен съвет за развитие на област Стара Загора. По доклада постъпиха и бяха гласувани 2 броя предложения. Едното за представител да бъде избран Николай Златанов със заместник представител Мариета Пепелешкова, което получи 17 положителни гласа, а другото предложение беше за представител да бъде избрана Мариета Пепелешкова със заместник представител Моника Динева, което получи 14 положителни гласа, и не беше прието решението за определяне в състава на Областния съвет за развитие на област Стара Загора. Председател на Областния съвет за развитие в Стара Загора е областният управител, а постоянни членове са кметовете на общините в областта, по един представител на Общински съвет на всяка община, делегирани представители на областни структури, представителни организации на работодателите и на работниците и служителите на национално равнище.